Здравейте, драги зрители, аз съм DJ Papi. Днес ще играме Competitive. Първо излезе преди колко? 3 дни, мисля, но колко чакай да проверя. Да, преди 3 дни излезе Game Gamma Case и искам да ви покажа, аз лично имам weapon от Gamma Case, стойте първо да покажа. Ето това общо взето е Gamma Case, вътре имаме 5-7 и много хубави неща, има много хубави неща, просто имаме страхотни работи. Тук ножове има нови, най-много ми харесва, има вече Knife Dragon War, това изключително много ми харесва. Аз между другото имам този 5-7, който го виждате тук, ето сега ще ви го покажа. Има Knife, нали, както ви каза, Dragon War, ето. Ето това е 5-7 ми. Както виждате, и днес мисля снимам Competitive с него, повече ще игра с него, и така нататък. Добре, време започваме. Мисля да стримвам, че малко болен. Мисля да стримвам в колко? В 8 часа вечерта, който иска да ме гледа, ще стримвам и така нататък. Който иска да гледа от 8 часа, да знаете, че имам стрим и така нататък. Така че е време да започваме. Така, чакай да чакаме на работа. Стойте. Така. Колко време ще чакаме, не мога да разбера. Аз съм малко болен, може да чуете по времето на клипа да кашлям. Също, драги зрители, тук днес е много горещо. Просто ужас. Ето, започваме накрая. Още само един трябва да джойне, всякото ни троли, просто ще се убия така. Ето, не ни троли, окей? Време започваме, драги зрители. Така, имаше един клип, който мисля да го кача, който мисля, че е на Deathmatch. Не си спомням, аз да, драги зрители, снимах един клип на Deathmatch, но нямах време, защото бързах за един рожден ден и съм забрал да го кача. Може би днес, защото сме събота и имам време и утре неделя да го направя. За да ме чакайте за момент. Така, драги зрители, ние сме сетета. Виждате. Малко или много ще цепи, не мога да разбера, ще забива, ще бъгва и така нататък. Просто FPS-овете са ми изключително ниски. Оп, добре, ти падна просто. Не прецених, добре. Че няма много амуниции на тази МК. И се опитам да рисувам да ги хедам и така нататък. Обаче мисля да отида по-към екшена и започваме. Хай! Много би успях да убия. Там има един лайпон, който ще ми помогне. И бързаме за нитрото! Хванахме го! Yes! Yes, нагет. Fuck you! Там гер стреляхме една. Охо-хо-хо! А към където се кръсти от него, просто тук ни размаза просто от всякъде. Fuck you! No kill me. Така. И ето го 5-7, хай. Team, say you want yellow for my video. Виждате, че някакъв друг също според мен снима. Аз съм с 5-7, ето го това е нови от Gamma Case, 5-7.
Go short, guys, go short. I'm sure. Аз имам на шорта в момента, както чух да се искам да отида да видя малко килши да спечелим, така да помогнем. Спасвам моята мазна тактика. One short. One city. One shot City low to... speed, city low speed. City. City. It's me. Okay, I go. You can do this. Oh, prime matchmaking is so nice. No smart. Toby. Nice. Last shot, please. Turn. Say. Cave. Say 5-7. What? Say 5-7. Nice. Разбрах, зрители, започнахме лошо, имаме 2 кила, това е хубаво, но започнахме лошо за отбора, нали, губим една точка заради мен. Поне Ватило някакъв има Eco. начка за 3, мисля. Не, Мираж. Супер. Мисля, пак да играем в 5-7, само да си купим един дефюз кит, защото и да бях стигнал до бомбата, нямах дефюз кит и нямах как да го дефюзна, така или иначе. Писам пак да пробвам моята тактика. HE on long. One long. One blue. Shot. One blue. Dead. One big. One shot to... Нарах дали видяхте като някакъв нуб, не можах да го оцеля този пиедираз. Large HP outside long. Low HP. Ниже папи low HP. Ай, мой наръч! Pick up, okay. It's... I don't know. What? Драги зрители, видяхте по какъв начин само ме хеднаха. Не разбрах така или иначе какво стана, кажете. Още ни 5-7, драги зрители, просто 105-7. Сме добре доста. Да, си купим нещо друго, примерно едно UMP. Имаме нещо, някакво ауто тук, все пак. Ето вижда на онзи там синя, М-ката му. Същата М-ка има ето тия двата тук отзад на 5-7 нарисувани и на нея, на тази М-ка и аз искам този да го следя, дали ако го убият аз нали съответно да го взема М-ката и да ви покажа. Ето там в момента тук се разбиха там долу. Не абсолютно нищо. Опитам да пазя шорт. Ао! Шорт, гайс, шорт! 3 шорт. Тоест това USP си нищо няма да направи. Както виждам, охо, хубав кил. Това ми е взел нашия. Yes. Nice, good job, man. Добре, драги зрители, виждате, изпревариха ни тоя. Къде? Ето там. Да, бяхме за момент. МКС Hyper Beast, в момента малко мисля да поиграем. Например... Този не разбрах защо, нали? Си хвърли М-ката. One down short. Another down one with ADP mid. Short. 2 ADP mid. IQ1. Ето за тази М-ка виждате. Nice, good job. Добре, виждате доста рязко падаме на местата, мисля се връщаме. Добре,
Oh, Hyper Beast. It's really shit at this M4. I like more ABB after this. Много му харесва Hyper Beast. Fucking scope. Тук някой ми чувства, че има тук някой я смолкнал и аз мисля да първи да ме ръшна. One not along 50 HP. Хай! Nice. What's your name? One not along. Nice. One mid, watch out. Purple. On your left. Behind you, behind. Oh. Oh man. Shut up. I said. I can't even hear a shit because you're speaking with them. Okay, sorry. Go. Go B, don't save. You have enough money to buy another one. Sorry guys. Why should I go be here the bomb? You can't go B because after that you won then. Някой се написал тук книга, че вау. I go one. Someone focus it. Драги зрители, това не е от най-добрите ми геймплейове, но окей, стават тук. Фак. Се опитат да ръшкат, мисля. О, то сериозно. Те се спасиха вече. All out it long. All out it long. Lot out it long. Oh man, it's my kill. No, Yeah, it's my kill. I got the assist, so shut the fuck up. Good job, good job. Just kill the guy. Don't fight, guys. And play. I go B. Probably long. Yeah. Мисля бързо ти на лонга. With Nova. Another that long. Not for Nova. Mid. Long. Short. Nope. Out of long loop. One loop out of long. Nice. Short. Short. Last shot. City maybe. Check A side. A side is clear. It's big, guys. It's big. I go B. Добре, всички мислеха, че са на Ато, но той се оказа на тук. И да, аз съм почти напълно сигурен, че е там, а не е там. Car. Defuse, guys. Please kill. Nice, good job, defuse. Take the EVP, please. Good job, guys. Even my EVP is I buy Hyper Beast, please. Drop me EVP, please. It's my EVP. Drop me. No. Are you freaking kidding me? Wow, 3 VP not good. You don't give me? Yeah, why the fuck you kidding me? Why the fuck you smoke? One beat, two beat. No. Long. It's long, guys. I know.
A on spot and one lock. A on spot, you guys. Free A. Free on spot. No, yes. Short. Nice. Nice. I'll drop you, Max, please. See, look, you. Okay. Thanks. Don't smoke me, please. Yes. Окей. Добре, хора, драги зрители, гледаме. Аз мисля да отида на лонга. Аз съм си обаче дефюз кит. Това може да се окаже лошо. We say don't smoke, they flat. Yeah. B, it's B, guys. I know. Sorry, man, sorry. One, okay, you're there. Get wrecked. Resume CD 57. Another short. Okay, I see short. No, I go short. Why did you smoke? One wrong door. One tunnel with AK. Tunnel AK. One, One tunnel. last move. No, not last, sorry. One tunnel. Probably B. It's B. Look, it's B. It's B. It's B. Yeah. Stop speaking your passion. Shut up. Car. No. The phone. No, not car. Sorry. I said that's the phone. Sorry. Don't 6 HP. 6 Guys, HP. don't speak. Guys, don't speak when he should. Зрители, видяхте този... Щях да го убия, но толкова малко ми остана. 6 HP беше останал. 6 кръв. Това ми е лошия късмет. Май да спасявам нещата понякога с 5-7, но този път ми се получи. Може с... Хайпето може да спаси малко повече нещата, по-добре. Току-що видяхме някакво камазно да минава. Скоро имаше опит за минаване. Ниче да кажа. Пак имам чуждо, че са на Б, то, драги зрители. What the fuck? One P90 long doors. One long doors, two mid. Two mid, one long doors. Two mid, one long doors. Okay, shut up. One mid, one long. Shut the fuck up. Bomb rocks. Okay, GG. Oh my god, Max, you're speaking every time. I mute you. I'm gonna mute you. Fucking. Don't smoke meat, please. Okay. Keep it out too much. Okay. Probably long. Bomb rock for me.
Two guys mid. It's long. But the bomb is on. Yes, but one or two at one. One shot. One shot, One shot. 30 HP. Guys, stay at the bomb. Okay. Don't face. Enable the time. Lock. Play with the time, dude. Good time. Сука! Good time. Don't Sorry! Добре, драги зрители, виждате игра. Добре, но не мога сега последния ми се изплъзва. Край, няма фаща в АВП-то, защото сега АВП-то игра само с 5-7. Дай пак да Drop me. Okay, me. Thanks. Драги зрители, виждате, тук всичките ги почерпих по една емка. Orange, don't look. Shift orange. Sorry man, no rush. Shut up. One mid. Good job. Вау, това ми се струва, че ми е познат. Да, ми е. Max the best. Ето тази ямка, драги зрители. Е на моя 5-7, нещо като поддръжник, защото ето този знак, ето тук стоите, само да го обърнем. Long, Ето така задното. I think. Ай, 1 HP! Help me! 1 HP! Ай, 1 HP. Okay, it was only one alarm. One more. One last thing, or and long. Okay, last here. No long. Okay. Inside 60. Go B, guys, go B! Plant! Go B! His tunnel. You're coming from tunnel. Nice! Good job, man! Pick up. Please. Take it. Man. I see. Take it too. I hate the orb. Sorry. Иска само АВП, драги зрители, виждате, че той ми достатъчно пари си купи. Ето виждате, ето този тук знак. Ето този тук, нали, където са не мога ви го посоча, ето този тук знак, тези двата знака. Съвпадат на тази емка, където има, мисля, че е синя. Да, синя. И искам да заменя, нали, неговата за моята. Ми запада такава възможност. Панете, повече си кефи, моите и съм по-добър с... О май гад! Някакъв ми оцели, драги зрители, през смолка, както видяхте. Я само лекичко, това ще се помогна. Това се е спасил мишката. Елатен като най-големия мазник. Добре, защото не можах да взема пето. Тук просто го убихме той, няма никаква шанс. Того!
Батър! Батър! Seven HP. I have. I have 18. Yeah. Seven. The last teaspoon. It's up. I keep being yeah. It's up. Please, I, please. Kiwa, please. No, Knife. With knife. Killing with knife. no. He is not AFK, they are kidding, dude. Check room. Oh my god. Tunnel. 50 HP. 50 HP. I go to now. 50. B. No, yeah, yes, Go B. beside. B side. B outside. Yes, B. I go east. Easy. Please, size defuse. I defuse. Don't fight for the fucking defuse, guys. GG. Добре, зрители, видеото аз на първо място 4 точки, това е доста добър рекорд. Може след малко да дойде и мой приятел, където е добър, той е близко до нас. И може след малко той да дойде, така че не се чуете, ако чуете някой влиза или те звъни звънецът. Go B, please. I will be familiar alone. I said alone. Мен и мишката ми е пълната, затова тичам, защото само надолу мога да карам, дори като дръпна нагоре и се ми превключва надолу. Това е изключително гадно. Защото не се прецака, One защото HP. I have one HP. Please. Фака! Okay, there long. One hit on CT. Okay. Сука! Кил! Сити! Man, shut the fuck up. I'm not outing. If you don't shut up. Fucking moves. Що бъде ми вика фака нубс? И той е фак. Да фака ни нуб. Да, ми дрази речи, играем като най-големи нуб, за да сами като дрази с пипипизон. Това за мен е най-ужасното оръжие, ще да съм бърз. Go away and I will run for you. Вот имам доста патронки и аз постоянно съм. If you listen. Purple. Baby, a triple. Okay, you can't listen anything. You are no. Baby, a triple. One shot. Да ви да ми право ръшкави! Ръш! Дръж. I'm sorry. Много мазното в момента тук. Wait. No, it's the guy that made. Okay, one coming from me. Long off, nice. Three. Фак, имам 11 патрона. 11 истинските късмет. Ти мисля да кемпиш на 4 кръв. Трябва го хедна или поне нещо такова трябва да направя. City, Black City. Найс, good job. И ще си остана с тази емка. Няма какво да взема повече. Аз обичам много да играх с такава емка. Не се направих много голям нуб, 10 пипе бизон, като не направих 2 кила. И после емката разехна, нали ето е. Long. Всичко е много, както чухте от спикърът. Хоп, клек. Хоп, ръш. О, той има Aquamarine Revenge. Аз преди имах един такъв скин, но кажем, че има... Кажем, че не такъв ми го открана! Сука! Low HP, low ammo. Very low HP. Този там къде ми убил, I was on it.
Sorry guys. Oops. Please, много искам еднаква Marine Revenge. Ето се. Не бе, това е ред на него. Това на него... не, чакай, това не е зелени. Fucking move, it's fire. Look, I I said was you flat. fucking sure. One more shot. Last shot. Help. Please, kill. Short. You don't have the bomb. Oh my god. It's not GG. worth. Kill Shut him. up! I think he's happy. Don't play! YOLO. Man, No. go. Nice! Good job! We're strong. You're not a lucky guy. Yeah. Non-skill lucky. Драги зрители, виждаме доста добър играч имаме тук в нашия отбор. Бием ги! Просто ги бием! Thanks. Come on, guys. I go short. Okay. Too long. One short, sorry, I think two short. Dobby, guys, Dobby. One else is HP on the shot. Short. Long coming from short. Oh, skill. Skill man. Dude. Called it. 1 HP. What the fuck? What the fuck, dude? Oh, I didn't hit him. Вижте, посема на точно. Can you drop me? Can you kick me, please? I'm No. leaving, can you kick me? Okay, I'm sure. Are you fucking kidding me? You don't kick me. Right, kick yourself then. City. We fought for grieving us out, dude. One shot, one kill, please. Guys. A. Oh my god. Сука. Report him for grieving, guys. Ha ha. Nope.
Yeah, noob. Green is noob. No rush long. Въпреки че noob беше, ама си имаше правеше доста добри килове. В момента обърне с един бот и това е ужас. Охо, тук вече се ръш, нали? Няма след аз малко тук да дойда на това да кажа. Той човек не знае. Ай, опит тук се да... Please, turn back! Oh my god, noob! Yellow noob! 1A on spot. Is he shooting? Go! Go, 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 go! She's fixing already. Fuck. Wow. No good. Good job. 1 HP again. You're unlucky, dude. What do you stay where wake up your body when you lose light. It's a nice thing without this building. When you love tonight in this moment. This stereo. Reps. Sorry. Явно ще загубим. Виждате, добре тръгнахме, супер бяхме, номер 1. Но не! Ако не бяхме кикнали онзи идиот и играеше още, Best weapon up. сега ако имаме по-голям шанс. Okay. What the fuck? Auto noobs. Драги зрители, P6. Намреш война! Нет! Намреш война пак! Say. Woo! Let's go! Fuck! Auto is... Аутото е бот. Ауто! Мой любим. Дай! Трябва побързаме. О, драги зрители! Да, виждате. Трима играчи в момента играят. Имаме техния бор вече 2 бота. Охо! По-скоро не бот, един бот от техния бор. Така че сме вече по-равностойни. Мен. О, драги зрители, как не го убих? Всъщност го убих. Малко по много тъп начин. В момента ръчкаме, искам аутото. Смисъм, че това беше аутото. Ето го ауто нуба. Разбира се. Разбира се, че аз ще взема аутото. Let's go! Война. Да умрете в война. Пожелавам на вас. Ови сега. Да. 2 кила. Трябва да ги размажем това рунда. 3. All auto sniper. Охо, тук нашите всичките са с ауто. Моля, ето сме се шара. Мисля, че само един да си купил ауто. Дръзите с пък кръшкам с ауто. Ни пука. Easy. Те вече им свършат за тия паричките за аутото. Easy. Easy. Oh fuck. One on those.
I go One long. long double doors. Go A, go A. Okay. Plant. Back. Save me. Okay, go. Good job. Woo! Revenge, guys. Yeah. Let's win. Зрители, всяко не ранкът, просто не знам. На Силвър тройка. Но искам просто. Can you drop me out snack? Me. Няма да дропна. You have enough money to buy another one. Драги зрители, виждате, че днес ми е ден. Хило! Да, това при мен е Тедобер, както ви казах по-рано, че може той да дойде. Да, е той е тук в момента. Той се ни кока! One long door. One long door. Искайте палци, да я победим. Copy, guys. Long doors. Вау, long doors. Фак, ето го! Няма го цикам. Sorry, guys. Значи играхме компетитив с 5 човека българи. Какво? От един отбор бяхме Tonight you 4, have me, okay? от другия един. Той само ни казваше къде са неговия отбор, казваше къде ще отива, за да го килиме на Вълчо и аз направих тренировки на него. И ние всички му обидихме в Стима плюс, абе. И той на мене О, фак. без френци. Easy. О, не, ето! Не гори отдолу пише нига. Естествено. Посъп. Искам и аз ауто, циганка. Мен ме облиза. Да, вземи от. Кога не съм взимала ауто, ако обичаш. Кога ето го знам, че тук ще скочи. Ойното! Ето го! Как знаеш ли, че ще скочи оттам? GG. Easy, Peter, one. Easy, P9. И навън къпнах. Сука, бе. You got a gamma cave. Gamma cave. Ти пък го тъжно свърши. Да. Май дойдох на време. Мисля аз поне до тук да свърша с Килипът. Да. Надявам се пак да се видим. С мен беше Тедобер и чао от мен.